Здравейте, хора. Играем CS. CS Че я Майкъл. започна. Добре, почвай. Здравейте хора, съм Джескилър и сега играем CS с... Как беше да Процкила. Много ясно. И той снима също в description на този клип. Ще има линк за неговия клип. Да, абонирай се, много ви моля. Има 3 абоната, пак нещо. Благодаря. Само да ви кажа, това е първи епизод на Troll Time. Да, се тролваме. Ей, букуци, там няколко човека, 3 на 3. Гора. Добре, аре. Аре, добре. Чай сега. Пусто. Не се чува. Не се ли чува, бе? При мен се чуваше. Не знам. Хедшот. Мачка и животно. Не, че. Спрях клипа. Верно ли, бе? Гошо бесния. Поснах. Хубаво. Така че тук терористите ми блести това слънце. Гошо. Я чуеш нещо. Ай, после да играем Детрон, искаш ли? Супер. Да, там е яко малко. Още един бих да снимам. Така, драги заради хора съм зрители, отново съм Джескилър и тук. сега и играем CS, това е Troll Time. Аз спирах клипа, бе, брат. Отново съм тук. После ще играем Детрон, ако не сте забелязали. Ако не сте разбрали, защото има такива. Аз съм мачка и животно, както виждате. А нашия приятел е Гошо Песня. Гошо Песня! И човек, аз няма да се снимам, между много лаги, така че само ти се снимам. Верно ли ти лаги? Ми на Майнкрафт не ти лаги. Чакай. Защо не мога мърдам? Що да си сил? Аре, две. Не купия съм си оръжие, бе, Гошо! Още сервер е бан. Ще се върнем като отидем в друг сервер. И здравейте, хора. Отново съм тук с Гошо Песня. Така, заради от мен хора, съм Джескилър. И тук с мен е The Процкилър. Така. Тук са така. Играем Детран, ако още някой не е разбрал. Ако не вярвам да има такива хора, ама карай. Има ли бъх? Има, да, ама не знам как се прави. Не учима как се прави, моля те. Почна. Сега да... Той аз много не мога. Фак. Че съм с гравити нож. Много биха. Той аз съм тук по-хубаво да се с гравитото. Да. Така. Ще пробвам да бъха хубаво. Всичко не става. Сега идвам. Да, аз се засилвам. Виждаш ли как се върти от началото? Не, ма кажи как го правиш. Нема ли виждаш? Ами къде си? Върти се само от началото. Това е Gravity Knife. Не. Как го правиш? Падна. Кажи ми как го правиш. Моля. Не знам. Значи Да. Контрол. Мисля там откъде ти клякаш. Да. И задържаш спейса. Значи И си движиш мишката. Значи задържаш контрол и спейс. Да, задържаш. И отиваш там на къде ти е мишката. В смисъл, там на къде си избрал. Ето аз съм вече. Загубих засилката. Ето. Не можеш, Чакай, че е трудно, е. Ама то дабълово, трябва ли да се натиска дабълово? Не. Значи задържаш контрол и спейс, нищо друго. И движиш мишката на там, където отидеш. Плюс контрол... Значи контрол и спейс. Задържаш. И трите копчета ги задържаш. Да, ето го то. Държа ги. Правиш ли засилка? Не. Ето аз правя, виж ли ма? Как правя засилка? Става, ето е бъгъл. Аз съм в края там правя засилка. Добре. Фък! Тъмно се засили доста. Аз обичам се... По-лесно се засилва с гравитото. Погнали, бе. Не си менкам или абонати, бе, Гошо?
Yes. Окей. Защо съм паднал? Добре, без да се окара. Просто ще уминаваме и те. Без да се окара. Много съм зле на Death Run, бе. Знаеш от кога не съм го играл. Сега от една година вече играят се. Не от една година, ми от една година. Ще кажа, че вчера съм го стигал пък. Вчера го изтеглих. Вчера го изтеглих. Аз и преди съм го играл, но беше тъпо, майка му стара. Но съм слаба, дете. Аз не мога да игра. Той и аз. Ти не мислиш, че аз играя. Запада малко засилка. Той дедо Колеш му троша цейст. Не знаеш, че той се учва. Знам. Ти за какъв мъзе, бе? За ушладка. Етих там. Виждаш ли? Началото съм. Видях. Ти си за какво не си взех? Майка му стара. Аз къде съм? Ами ти си там и правиш капани, смисъл. Какво трябва да натискам? Защо съм терорист? И ти ли, бе? Ма защо? Дай да знам. Виждам ли са или не? Много виждам ли са? Или почти не? Не се обиждаш само. Ма почти не, нали? Не, какво трябва да се убил, нали? Не. Какво се прави тук? Трябва да прескочим някакси. Чакай. Я стой в този ъгъл. Чакай. Добре, бе. Бърз, това е някакъв бък. Не, бък, знам как да го направя. Не, те ни пуснаха. Не трябва да чакаме просто. Да. Кой има цепи, бе? Не, някакъв вече е дошъл. Някакъв вече има цепи. Да. Бай, мен ме цепи, бе. Така, ще го убия. Браво. Бана 20 кръв му остави тази светкавица, бе. Сега гледаме мачка животно. Добре. Аре, пройде да направиш засилка. Аз правя в момента. Аз мисля, че сега съм единственият човек, който си прави засилка от началото. Ще направя половина. Баш. Виеш ли засилката? Аз съм от началото и засилвам. Да. Ще не си взех нещо това. Фък! Засилвам само, не мога да управлявам. Трябва да изкарам малко и пистолетчето. Само не само сградите. Като дойш от началото ми кажи. Аз го минавам. Защото играя много Team Fortress 2 и съм свикнал с скаута да скачам по 2 пъти. От началото ли си? Стой на място, когато си. Чакай, в началото съм. Не мърдаш ли? Да, не мърдам. Виждам то. Добре, виждаш ли, мога да скачам пред тебе. Къде си? Тук. Подскачвам, бе. Давай, Ай сега да го минаваме заедно. Ще го минавам без засилка за детел. Не, бе. Аре, аз... Заедно да го... Къде си? Гледам. Аз смятам минавам тоя картинката там. И съм до някакъв на метална супермен. Направих засилка. Не. Сериозно. Тук трябва има. Това най-якият трил. Да знаеш, аз съм с червен трил. Аз съм с зелен, да знаеш. Добре, поне да ме виждаш кой съм. Да се различаваме. Бате, всичките са с червени, бе, човек. Да, само... Виж от началото им, само аз съм червен. Аз вече тръгнах нататък. Аре, аз седо. Ще видя къде си. Фак. Тръгнах с засилка. Спрям с засилката. Тя с пистолет ще уминавам. Yes. Давай. Ти там на много и малкото ли си, бе? Да. Yes, but... Не! Шапана. Не. Как му съм толкова сакат? Не знам. Но тук ако умра човек...